Финансовият министър вече започна и срещи с партиите в новия парламент. Кой ще трябва да гласува план сметката за до година? Че една значителна част от приходните мерки се подкрепят, защото те не са свързани с основните увеличаването на трите основни данъка. Данък върху добавена стойност, данъка върху корпоративния данък и данъците върху доходите на физическите лица. Една от мерките, от които се очакват най-големи постъпления в хазната, е данъчна амнистия. Лицата, които до 31 декември 2024 година са декларирали, но не са внесли своите задължения, ако погасят главницата, ще бъде опростена лихвата. Другата мярка е за недекларирани доходи. Физически лица само, които не са декларирали доходите си, има се предостави еднократна възможност да бъдат декларирани. Съответно, ставката ще бъде по-висока, не 10% на данъка. Няма да бъдат търсени лихви, няма да се налагат глоби и санкции. Допълнителни приходи се очакват още от два нови данъка – върху свръхпечалбите на банките и върху добива на подземни богатства. Петкова увери още, че COVID-добавката няма да отпадне от бюджета и е заложена в пенсиите. Ние ще анализираме и като увеличението на заплатите в цялата система на МВР. Примерно не само за служителите, които са на терен, а примерно дали се увеличават заплатите и за администрацията. По отношение на хляба, все още няма решение дали данък добавена стойност да се върне на 20% или да остане без промяна.